Винаги съм се мотивирала, мразеше столбите. Вие съм си еднака. Как се така? Много сега. А твоите думи не мотивират. Благодаря. Как ще ми да дойдат? Те ще го предполагам, че искам да дойда първа. Да, спокойно няма пора. Ще да ти дираме. Да, разбира се. Добре утре. Добре. Сантьяго? Да. Разбирате ми да бъдем тук. Благодаря. Това ме бъде. Чао. Първият ден мина много добре. Да бъде така до края. Ако Сантьяго продължи да бъде в такова добро настроение, да, явно някой го променя. Наистина. Изненадата е. Добре, Густаво, тръгвам. Довиждане. Довиждане. Знам кой го променя. Не дайте си, дайте ми. Не търсим си.